Здравейте, това е Формалина. Ще ви направим кратко превю на новия Google Nexus 1. Както знаете, или може би не знаете, той е направен от HTC, за разлика от първия G1. Всичко е направено от HTC, както хардвер, така и софтуер. Ако имах свободна ръка, ще да ви покажа, да ви го сравня. Да HTC да не ме видят. Сега ще ви го покажа заедно с iPhone един до друг. Ето ги двата. Общо взето, като цяло, почти еднакви като размер, еднаква почти дебелина, просто по-различен дизайн. Основното, като цяло като конструкция, което са направили HTC, са използвали алуминий. Това е алуминиева рамка, която отива отзад. И за разлика просто да бъде рамка, тя съответно се хваща и за самото шаси на телефона, което го прави много по-здраво, казах, от HTC, което им е помогнало да стане самия телефон и по-тънък. Като цяло, телефонът се усеща много добре в ръката, все едно почти имате iPhone. Нека го кажем по този начин. Телефона използва последната версия на операционната система на Android, която е 2.1. Нека ви надявам се, че успеем да ви покажем и че все пак това не са финални. Може би са и финални бройки, но това е за само с самото изложение, много често създават проблеми. Както виждате, имат така наречените активни wallpaper. Ето той в момента, примерно, като се натисне екрана, светва в различни цветове, има най-различни. Ако извикам някой от HTC, ще може да ви покажа различните, но няма значение, има най-различни wallpaper. Друго в 2.1 е, ако виждате тези две чертички, двете точки от тази страна и двете точки от другата страна, те просто показват колко още екрана имате в тази страна. Ето сега в момента имаме 4 екрана надясно, ако скролнем. Какво друго? Когато се влезе в главното меню, виждате тази анимация. Това е така наречена 3D анимация, която имат. Друго нещо различно в главното меню, че е направено като Rolodex се нарича. Виждате и като карти са направени иконките, виждате ги началото на следващите иконки. Като се дръпне надолу съответно, ето го показва. Това е като цяло, като технически спецификации, знаете, Snapdragon 1 ГГц. Много бързо устройство. Другото нещо, което е важно за 2.1, което не знам дали ще мога да ви го покажа, защото телефона няма 3G връзка в момента, се нарича Voice Input. Тоест навсякъде, където имате текстово поле, можете чрез гласа си да въведете информация. От чипа, примерно, ако искате в контакти, ако влезем в този контакт и искаме, примерно, само секундичка, ако искаме да го редактираме, би трябвало, като влезем тук, ето го малкото бутонче за Voice Input, натискаме го и ето Voice Input. 1, 2, 3. И сега, ако има... Да, не стана. Ако имаше 3D конекция, 1, 2, 3, 4. Сега може би ще стане. Сега изпраща записва се един файл. Бай, сети, да, ясно и български не разбира. Нека да се помъчим все пак още един път. Тест 1, 2, 3. Изпраща файла, който го е записал до Google го обработва. 1, 2, 3, да. Теста го пропусна. Това е като цяло Google Nexus 1. В момента в щатите може да бъде поръчан онлайн и до няколко дена да си го получите. Очаквайте до няколко дена също и нашето пълно ревю на телефона. Това беше Формалина.